С наближаването на празника на медицинския работник няколко неща ми се иска да споделя с гражданите на общината. Първо, за състоянието на нашата общинска болница. Вече имаме статистическите данни как приключва 2013 година, в какво състояние. Поредицата на предходните години имаше постоянно натрупване на отрицателен, на загуби, така да се каже. 2013 година приключваме на минимална печалба, което е една атестация за финансовото състояние на дружеството. Причините за това нещо са по-голямото доверие, което имат гражданите към общинската болница и по-голямото търсене на медицински услуги, които тя предлага на гражданите, което пък е в пряка степен с наличието на специалисти, които извършват тази дейност. 2013 година е една година, която ние достигнахме най-висок праг на брой преминали пациенти. Няма напускане на медицински специалисти, има един добър колектив, който има разбирателство помежду си. И може да се каже, че е една добра година за общинската болница като дружество. Относно информациите, които постоянно течат в медиите за списъка на общински болници за отдалечени райони, още миналата година, лятото, съвместно с общинска администрация бяхме подали документ и нашата община Червен бряг и общинската болница в частност да получава определено финансиране от Министерството на здравеопазването, отговаряйки на три критерия: отдалеченост от най-близката областна болница, която нашата община е Плевен и е над 50 км, възрастно население, което общината всички знаем, че има голям относителен дял на възрастно население и високо ниво на безработица, което също знаем, че е характерно за нашата община през последните 10-15 години. Отговаряйки и пускайки документите, може да се каже, че в началото на 2014 година, когато бяха заложени тези 6 милиона за субсидиране на определен брой общински болници, които се оказаха приблизително 50, нека да ги наречем 50, Черновешката болница е в този списък. Очаквам до края на месец март да бъдат ясни субсидията, която ще получава общинската болница по тези критерии. И своевременно ще информираме гражданите. Другото, което мога да споделя, е, че има увеличение известно на броя клинични пътеки, които общинската болница сключи с Националната здравноосигурителна каса през 2014 година, което пак е атестация за наличие на добра апаратура и добри специалисти. Надявам се, да сега нямаме напускане от колектива на лекари-специалисти, въпреки атаките от други общински или пък областни или частни клиники за привличането им. Това е една моя стратегия, която си имам с колектива, който работи в очертаващите се дефицит изобщо на медицински кадри в нашата република. Основно внимание да се обръща към персонала, за да може да работи спокойно и да иска да работи в община Червен бряг и в частност общинската болница. Другото, което като мероприятие сме започнали да осъществяваме и мисля, че до края на месец март също ще бъде осъществено, е да бъде вписана общинската болница в националния скринингов регистър, който се занимава с оперативни програми по европейските фондове за скрининг на онкологичните заболявания. Гражданите на общината знаят, че получихме дарение мобилен мамограф, имаме налични специалисти по гинекология, хирургия и ще бъде включена нашата болница в този национален скринингов регистър, за да можат гражданите, които на нашата община, даже и на околни общини, да имат възможност да осъществяват тези прегледи в нашето лечебно заведение. При
осъществяването и включването в националния скринингов регистър също ще бъдат информирани гражданите. Относно рисковете за лечебното заведение като такова, винаги всички интервюта съм казал, че начинът да се запази една стабилна общинска болница е при добри взаимоотношения дружество, общински съвет, общинска администрация, за да може това дружество, което работят около 150 човека, което е едно от, може да се каже, едно от големите предприятия в общината, освен да оказва здравни услуги, е пряко свързано и с безработицата в общината, защото доста хора работят в дружеството. Относно наближаващия празник, искам и както преди, просто да пожелая здраве на всичките медицински работници в общината, не само работещите в болницата, а и на всички фронтове, семейни лекари, в спешна помощ, специалисти. И да се надявам са живи и здрави, да стоят в нашата държава, да стоят в нашата община, за да може да оказват необходимата помощ на гражданите. Пожелавам и на гражданите да са здрави, повече спокойствие и повече щастие.